Здравейте, уважаеми госпожи и господа, зрители на Българската национална телевизия. Измина поредната седмица с засилени политически надпревари, прелюбопитни откровения и едно приказно пълнолуние, което ни озари в нощта срещу петък. Някои хора свързват пълнолунието с безсъние, временна лудост даже, но има и такива, които знаят, че при пълнолуние е хубаво да се правят сватби и годежи. Младите ще бъдат щастливи и ще имат пълна къща с деца. Календарът и природата ни напомнят, че идват светли празници, уважаеми зрители. Днес е Лазаров ден. За празника ще си говорим малко по-късно в предаването. Сега вижте какво сме подготвили днес. За наричането, танците, песните, традициите на Лазаров ден. Близки срещи от астрален вид, жената с забележителния глас, срещу мъжа с забележителната папионка. Ретрото е модерно, за суинг партитата, които ни връщат в други епохи. Последните дни на Великите пости ще видите торта от Боб, обувки от Боб, чанта от Боб. Къде? Вижте в денят отблизо с Мира. Неполитическата ни новина днес разобличава перфектната кукла. Учени разкриха, че пропорциите на Барби са нереални. Ако беше истинска жена, тя нямаше да може да ходи, нито да държи изправена огромната си глава, а за черния й дроб нямаше да има достатъчно място. Вижте новината на колегите от Посвета и у нас и след това ще коментираме. Ексцентричните пропорции на куклата са като на същество от научно-фантастичен филм. Тъй като вратът на Барби е два пъти по-дълъг от нормалното, тя не би могла да държи едрата си глава изправена. Кръстът е толкова слаб, че тя би имала място само за половин черен дроб и за нищожно къси черва. Китките и глезените са толкова тънки, че не биха понесли никаква тежест. Що се отнася до тялото й, при подобни пропорции тя не би могла да стои права и би трябвало да ходи на четири крака. Шансът да бъде открита жена с шия като на Барби е едва 1 към 4 милиарда и 300 милиона, а с талия като на Барби е 1 към 2 милиарда и 400 милиона. Мъжете също не са изключени от сравнението. Физическите пропорции на куклата Кен обаче са по-близо до действителността. Защита на нереално слабата фигура на Барби, производителят на куклите изтъква факта, че тя има обемисти дрехи с декоративни ципове и закопчалки. Сега при мен е човекът, в чието ръце са били толкова много жени, че всеки мъж би му завидял. Почти 20 години упражнява професията на пластичен хирург и смята, че интересът към естетичната медицина не само не е спаднал, но и никога няма да се изгуби. Уважаеми зрители, представям ви доктор Николай Георгиев. Здравей, Ники. Здравей, Мира. Колко се радвам да си тук. Поканихме те във връзка с тази новина, която видя току-що. Колко ли мъже са възкликнали разочаровано в момента, след като са разбрали, че такава перфектна жена не би могла да съществува? Ти какво мислиш по въпрос? Аз лично не познавам много мъже, които се занимават с кукли Барби, така че вероятността мъже да възкликнат е малко вероятно. По-притеснителен в някаква степен е момента, че налагаме определена красота на децата. Ако преди примерно 200 години жените са били достатъчно да са бели и дебели, след известно време вече имахме конкретни образи, като Мерлин Монро, в настоящия момент е Анджелина Джоли. Притеснителна е тази тенденция, но все още добре е, че се въртиме в сферата на човекоподобните. Представяш ли си след 30 години да искаш да си красива като немска овчарка? Не е добър този вариант. Затова трябва да внимаваме на какво възпитаваме децата си. Ако това е модела ни за красота, една кукла, ние сме обречени въобще. Тъжно е да бъдем унифицирани. По-добрият вариант е всеки да е уникално красив, защото лично за мен ти си доста по-красива от Барби. И благодаря. Точно това нещо ти е хубавото, да бъдеш самата себе си. Най-хубавото е това, да сме уникални и неповторими, но има жени, които много искат да приличат на Барби. Дори има една украинка, сега ще я видят нашите зрители, тя се е подложила на безброй пластични операции, за да прилича наистина на Барби и успява. Кажи ми, тя е по-добрият вариант, защото има и една дама, която пък е направила също толкова безброй операции, за да прилича на котка, защото мъже и обичал котки. За предпочитане украинката... Ники, ти знаеш, това е истинска жена. Тази жена е заприличала на Барби след множество пластични операции. Мира, повече ми харесваш ти, честно да ти кажа. Разбирам въобще това, но... Въобще не... Не, съвършена е. Съвършена е. Много е красива, Ники. Аз лично бих казал, че са съвършени само човешките намерения, а не и конкретните реакции. Как става сега работата с този кръст? Колко ребра са махнати от тук?
Аз не мисля, че ребра са махани. В интерес на истината, в пластичната хирургия се махат ребра. Но с тях по-често се правят носове, отколкото да се правят красиви кръстове. Много неща, понеже това е все пак леко магиосничество, има елемент на изненада, има елемент на, така, на жълтина в пластичната хирургия, за разлика от коремната хирургия, в която се търси спасяване на живот. Затова тук градските легенди са доста повече. Махат се ребра, намаляват се броя на бъбреците, сменят се зъби, съди се коса къде ли не или взима се коса от къде ли не, за да се слага някъде другаде. Тези неща са малко вероятни. Реалността е доста по-различна. Първо, ребрата, които се махат и се намаляват, това са хрущални структури, а не са костните структури, защото Господ ни е направил съвършенни. Той така ги е премислил нещата в милионите години еволюция, че ние сме си съвършени такива, каквито сме. Но не знам, мене това нещо, примерно, ще ме е страх да го пуснат по завивката си. Ако случайно легна сутринта, мога да го намеря като дърводелски метър под правъгъл, кръста му да е причупен. Все пак има. Може и да има човек. Да, може и да има човек. Нека тези момичета, които гледат предаването, нека тези момичета, които искат да приличат на нещо, да приличат на самите себе си. Защото това нещо е съвършеното. Най-ексцентричното желание от момиче, което ти си удовлетворил. А, ето тук стана интересно. Защото съм имал молба импланти на гърба да се слагат. Не. Истина е сериозно. Съвсем сериозно. Защо е необходимо? Защо на гърба? Сега не е за ефир точно да кажа довода, който изтъкна тази двойка пред мене, но най-ексцентричното желание... Съвсем наскоро, значи една моя пациентка преди два дена искаше устата да й бъде по-тясна. И направихме едно стесняване в разумни граници. Направихме стесняване на устата. Това беше най-ексцентричното желание, примерно от миналата седмица. Имал съм пациентки, които са искали по-големи очи, да се реже, да се увеличава. Очите, очите да се променят. Да. Цвета на очите. А в интерес на истината има действително една сега все още експериментална американска технология, с която най-вероятно в близките 5 до 10 години ще можем да си сменяме и цвета на очите. Не. Да. Твърде не човешко е всичко това. Твърде не божествено. Майче, човешко много, защото ти да си виждала маймуна да иска да си смени очите или тигър да си смени очите, май е човешко. Аз го приличавам ума на един невероятен инструмент. С него можеш да си счупиш орех и да го изедеш и да ти е вкусно, ама можеш да си счупиш и пръста. Затова много трябва да внимаваме какво правиме с този ум в главата си. Трябва така да се случат нещата, че да ни бъдат полезни. Тъжно е обаче, когато действително тези представи, кукла, Барби или да кажем някакъв плакат, от който ти се казва, примерно някаква куклоподобна физиономия, ти обяснява, че така трябва да изглеждаш. И примерно на 30 метра след това видиш майонеза на същия този плакат, как се рекламира, или кремвиши сачи. Това са тъжни неща. Представата за красота трябва да е зародена вътре в нас самите. И трябва да кореспондира с нас самите. До каква степен чалга културата ни заведе до там, че да си мислим, че е нормално момичетата да изглеждат по този начин? Много интересен въпрос. Ако искате ми вярвайте, чалга културата няма нищо общо с певиците в поп-фолк бранша. Защото аз съм имал удоволствието да оперирам доста от тях. Това са момичета, които имат изключително прагматични, много точни и много близки до естествения вид изисквания. По-скоро грима, макияжа, облеклото, поведението е нещото, което ги различава. А чалга културата, ако мога така да кажа, тя е на едно доста по-ниско ниво. Хора, които им липсва отново това, за което говорим, е вътрешното и искат да демонстрират или да доминират с външното, но те са обречени на неуспех. Защото представата за красота сега и след 2 месеца или след 2 години ще е съвсем различна. А ние продължаваме да сме си ние. Хора, как се променя представата за красота през годините? След малко ще говорим за това, че ретрото отново се връща на мода.
Ами, аз нямам нищо напротив модата. Тя е измислена от красивите жени, за да прави грозните още по-грозни. И това Балзак го е казал преди близо 300 години. Но всичко трябва да бъде направено съобразено с нас самите. Защото ако са ти криви и космати краката, ако сложиш един мини-жуп, ще гледката ще е изключително травмираща за хората. И обратно, ако имаш едни красиви крака, пък си непрекъснато с потури, също не е добър вариант. Всичко трябва да се балансира, да изглеждаш ти самата привлекателна. На първо място за самата себе си, или за самия себе си, защото говорим за мъже също. Защото когато ти сам се харесваш, ти го делегираш на околните. И обратно, имал съм страшно много пациентки, които страхотно изглеждат. Много са красиви, поне според мене, като пропорции, като баланс. И в същия момент те не се харесват, те не се възприемат. Даже повечето красиви жени имат ниско самочувствие за себе си. Защото до тях имат мъже, които не ги харесват. Ние се глеждаме... Много ми е удобно някой друг да е виновен за нас. Защото не приемаш вината, да, така е. Не знам дали трябва да започваме тази тема. Кажи ми най-хубавата част от твоята работа. Щастливите пациентки на третия месец. На третия месец, след операцията, защото пластичната хирургия не е магия. Необходим е един възстановителен период, в който виждаш крайния резултат. Да, много ми е приятно, когато сутрин отида на сутрешната визитация и пациентите, които са били предишната нощ, са усмихнати, нямат болки, за което благодаря на моя анестезиолог, изключително добър специалист е доктор Хлебаров, но... Истинското така удовлетворение за всеки един пластичен хирург, не е само за мен, имам много добри колеги в България, които работят, е третия месец. Това е горе-долу вододела. Тогава вече се виждат нещата. Един щастлив пациент е незаменимо удоволствие. Да, това е най-хубавата част. Хората си мислят, че парите са водещото. В никакъв случай не е така. Най-хубавата част за нас са щастливите зрители, за вас щастливите пациенти. Всичко добро, беше много приятно да бъдем заедно. Благодаря. Скъпи приятели, днес е Лазаров ден. Лазаров ден се празнува на 8-я ден преди Великден. Всяка година се пада на различна дата, но празникът винаги се отбелязва в събота. Днес се изпълнява обичаят лазаруване. Младите момичета са китни и пременени и носят пролетно настроение на всички, които ги срещат. Ние бяхме в един български дом, където дойдоха и лазарките. Видяхме обичая отблизо. Ето как. Днес е Лазаров ден. Това е празник хилядолетен. Това е празник вековен. На Лазаров ден трябва да станете рано, да хапнете нещо и да очаквате момите да дойдат във вашия дом. Семейството, при което ще отидат лазарките, ще бъде честито през цялата година. Лазарките са малки моми, лазарици. Води ги сестра, майка или вече лазарувала мома. Наричат ги още поялици и така китни и красиви обикалят къщите и пеят на стопаните. Наричат за благоденствие. Ми сме дошли лазарки, тук във вашия дом, да ви попеем, да ви повеселим, да ви донесем пролетта, радостта. Наричаме тази къща, тези стопани. Здрави да бъдат и засмяни! Хей, стопани, но скоро Великден е. След тази песен, дето ще ти изпеем, ти дарове ще ни дадеш да се гордеем, че както са бели яйцата, такива да са и бузите на децата. Ако и червени ябълки има, белите бузи румени и лете и зима. Стопанката все тъй хубава да ти е, да те слуша, да те радва и двама с нея. Бъдете и прибъдете! Благодарим ви и вие. Благодарим. Добре дошли. Добре заварите. Ще ни потанцувате ли? О, разбира се, но сега ще ви поканим да потанцувате с нас едно право българско хоро. Мари мале, стара мале, тука ли си, дома ли си? Я отваря равни двори, чем шир порти. А сега на стопанката бяла кърпа на рамото слагаме.
че както е бяла кърпата, тъй чиста да е къщата, злото да не припарва, всеки го за този дом добро да сторва, мир и любов в семейството да има, челета да се руи, сватби вдигайте и вовек здрави бъдете! А сега е ред нас да дарите! Домакините им дават жълтици и ги черпят с питка. Всяка лазърка топи своето парче в мед и трябва да го изеде на място, та благото в тази къща да остане. Мерси. Епе, за здраве. Слагаме от яйчицата. Всички кошки. Точно, така да им благодарим. Етина, на теб ти си най-благодаря. Да, да има. Да има яйчица. Ето и във вашите кошнички да сложим. Точно така, бели яйчица, ние тези бели яйчица си ги пазим и на Великден си ги боядисваме първи. И това яйчице си го запазваме от Лазаров ден чак до година. А сега, както обичая, къпи цветница. На стопанките се подаряват цветя, за да е здрава, за да е китна градинката. Заповядайте. Много благодаря. И върхова клонка за здраве. За много стопанина. Благодаря, благодаря. Толкова гостоприемни, толкова дарове на пълнищни кошници, трябва още да ви пеем. Медличице, кичице, кичице, метла ми дума, умирам, загивам. Там, дето падне таз дюля, там ми е моето речено, речено. А сега виждаме, че детенце в къщата имате, да попеем и за него. Заповядайте сега момичетата да му нарекат за здраве, за късмет и всичко по пътя му да е осеяно само с щастливи мигове. Ела, слънце. Заповядайте. Ето и детето е хубаво, хубаво и любово. Лазърки му желаят да бъде засмян, здрав, за гордост на мама и тата и всичко да му е сладко. А на родителите от сърце, колкото са цвечетата по дръвчетата, толкова да бъдат и усмивките по лицата, толкова да са и децата, и внуците, и каруците. Заповядайте. Заспало ми детенце, Лазаре, по бял червен трендафил, Лазаре, на майка си на ръце, Лазаре, на баща си на коне, Лазаре, очите му звездици, Лазаре, лицето му трендафил, Лазаре, майка му го будеше, Лазаре, стани, стани, детенце, Лазаре, да погледнеш, Лазарки, Лазаре, как хубаво играят, Лазаре, бели поли развяват, Лазаре, жълти чехли потропват, Лазаре, Лазар не е всеки ден, Лазаре, Лазар веднъж година, Лазаре. Лазарските песни се пеят само на Лазаров ден. Греховно е да се пеят и на друг, че бие град. Желаем ви всичко най-хубаво, до година пак да ви дойдем на гости. И сега ви пожелавам един чудесен празник. Утре цветница, бъдете здрави! Благодаря. Лазар си иде от Стамбул, града и кара. Лазар три коли дари, първата кола пълна с жито. И си тръгват лазарките от дома на стопанина, но отново с песен. Тогава идва времето за игрите на момите. Те отиват на полянка, делят даровете и парите, а в реката хвърлят изплетените венци. Дали мисли бяг да бяга, или мисли плен да плени, ил пък мисли да се жени, нека чака ден да доди, ден Лазара, ден Връбница, още по-добър велик ден. Той отиде в горица, той отиде в горица, да си лови ловица, да лови ловица, най-лови момица, да ръкая водеше. Първата невеста ще е тази мума, чийто венец е изпреварил другите.
Някога се е вярвало, че мома, която не е лазарувала, няма да може да се омъжи. Затова е трябвало всяко момиче да бъде лазарка. Искам да благодаря на нашите домакини, Калина и Антон, и на техния прекрасен син Емануел, за това, че им бяхме на гости в този специален ден. Моите благодарности и за лазарките, момичетата от Багатур, които се подготвят в групата за древни танци и обичаи към прабългарската школа за оцеляване. Пещите лазарки ми напомниха за една песен на Силвия Кацарова: «Момичета, мили момичета, сънят ви е хубав, нали? По зелени пътеки тичете, ябълков цвят ви вали». Сега Стела Рищиева ще ви покаже общите черти между напълно различните ни астрални близнаци днес, Силвия Кацарова и Гого Лозанов. Астралните близнаци днес са толкова емблематични, че дори нямат нужда от дълго представяне. Тя е изпълнителката на любимите ни хитове «Огън от любов» и «Големият кораб минава». А пък той е мъжът с папионката, пред когото треперят всички медии. Те са певицата Силвия Кацарова и председателят на СЕМ Гого Лозанов. Огън от любов, той не се пали, ако не ти е писано. Аз слагам папионка по-скоро на шега. Така трябва да е. Затова не е някаква особеност. Аз имам много, разбира се. И отдавна не ги броя. Добре дошли. Благодаря за поканата. Много ми хареса вашето предаване, гледайки го. Така тайно си помечтах да бъда поканена и наистина получих тази покана. Пък за мен това е шанс да видя Силвия, не съм виждал години. Верно, освен сме се виждали. В сценична роля. Аз съм почитател на нейния глас. Имате ли си любима песен на Силвия? Аз не случайно казвам нейния глас и освен това... Че не знаете една песен. Ами, съмнявам се, че някой може да не знае. Не. Да, мога да цитирам песни, но въпросът е, че ако почне да казвам песни, както ми предизвикахте, да. Следващата риск е да запея нещо, което вече категорично не мога. Да. И даже се аз мислих, че това е, така да се каже, участ на всички, които сме родени на 26 април, да не може да пеем. Сега виждам, че точно обратното. Това е само мой личен проблем. В тази връзка с песните искам да ви питам как се пали огън от любов. Огън от любов, той не се пали, ако не ти е писано. Как се пали? То става изведнъж. Има една страхотна песен «Suddenly you wake up and you are in love». Изведнъж събуждаш и виждаш, че си влюбен. Да. То вероятно трябва стрелата. Да се отговори на този въпрос, че се пали с затворени очи, сигурно. Макар, че в моя случай персонално съвсем не е така. Аз много пъти съм разказвал за нашата среща с Галя, за това, че ние се познавахме от много отдавна, но изведнъж разбрахме, че трябва от тук нататък да сме заедно в живота. Дойде някакси тази... Това усещане, като всъщност почна постепенно да искам да я виждам все по-често, по-често, докато накрая разбрах, че не мога да няма виждам и така. Така някакси се случи и през това време имаше много думи. Значи аз бях изчислил колко думи трябва да се кажат, за да се стигне до любовта. Колко? Ами забравих бройката, но беше огромна. Но много SMS-чета се пишат. Значи първите 2-3 години любовта е едно постоянно изливане във вид на SMS-и, когато са далеч, нали, влюбените. Хубаво е, че на тази възраст получих такава изненада, нали, което пък удължи моята младост. Затова всички приятелки викат, подмладена си. И казвам, следвайте моя път и вече съпрузите ме мразят. Викат, ти повлече крак, да не се случи нещо и с нас. Кръга на шегата. Да се върнем към любовта. Исках да ви питам, битовизмите не убиват ли?
битовизмите, за съжаление, аз като изляза сутринта към 10-11, както случая днес, и се прибирам към 5-6. Естествено, съпруга вече е направила и салатата, има и вечеря. За мен е супер. Къде ги дават тези съпрузи? Ами, трябва с свещичка да излезеш и да тестеш. Значи аз по отношение на силови не съм имал никакъв шанс, защото аз не съм добре в кухнята и в решението на тези битови проблеми. Но пък смятам, че бита може да носи и голяма, включително и така естетска радост, защото в него има красота. О, да. В интериора, в начина по който подреждаш нещата, в начина по който в самата храна, в културата на храненето и така нататък. И в това отношение моите съпруга е доста голям виртуоз и аз се радвам на тези резултати. Така че винаги се чувствам така в една небитова среда, дори в най-битовите си така, дейности и всекидневие. А вярно ли е, че ти схвърлил рокля на Галя в буклук? По погрешка. Вярно е, по погрешка, разбира се, но е и вярно и друго, че тя отиде, пребори се с един скитник, който вече я беше взел и си е прибрал обратно. Горката. Е по-добре да не скоро да накрая казал тъжно, но като разбрал, че няма да може да вземе роклята от нея. Какъв е този мъж да ти изхвърля роклята? Най-интересното ви пътешествие, най-интересното място, на което сте били. Най-хубавото, което направихме тази година, януари, отидохме на едно пътуване до Шри-Ланка, типичното Discovery Channel. Пътуване с наемане рентакар и обиколка на цялата страна, като минавахме през градовете по два дни оставахме и всъщност се докоснахме до бита на хората, до техния живот, как те живеят в една прекрасна хармония с природа, с животни, бедни, но много богати духовно. Аз самия много не съм екзотично настроен, аз не гледам на това. Обичам, да. Давам си сметка, да, не гледам на това като на нещо много примамливо. По-скоро обичам да ходя в Рим. Да. И доколкото успяваме с Галя, да си позволим, ходим в Рим, отиваме на същите места. Даже е известно, че има един бръснар, да бъде още жив, най-възрастният бръснар на Рим, Силвио. И винаги той си. Възползвате ли се от услугите му? Да, разбира се, освен това, той е много артистичен, макар и вече над 80, и подстригва почти като че ли прави скулптор от разстояние, се втурва с ножицата, махат и нещо, после тъй дърво се сърни, после това, това е цял спектакъл и така нататък. Споменахте папионките. Кога започва тази страст при вас и колко вече имате всъщност? Ами аз не го наричам чак страст. Много отдавна, още от детството ми, когато дядо ми даде някакви от своите папионки и ме научи да ги връзвам. После вече, когато поимам повече по-голяма публична роля и публичност, за хубаво или за лошо. Аз слагам папионка по-скоро на шега. Така трябва да е. Не, затова не е някаква особена страст. Аз имам много, разбира се. И отдавна не ги броя, за да мога непрестанно да увеличавам бройката, иначе да стигна до кръда. Да. Вие колекционирате ли нещо? Имате ли интересни хобита? Не, аз съм много интересна личност. Въобще не се привързвам към вещите. И дори някои от моите приятелки, ако нещо си хареса или туалет, или бижу, с лека ръка ги подарявам и обичам да правя другите щастливи. Обаче пък вие преди години сте получил един много странен предмет. Така. Цитирам, 60 см каменен фалос. Един човек нахлус такова нещо в СЕМ и искаше да направи демонстрация, че има феминистки, така да се каже, феминистки гледна точка, че жените отстояват своите права, никой не привиси за правата на мъжете, които са в по-тежко състояние според него. И за така да се каже, за да мога аз да защита правата на мъжете, носише тази. Е, какво му е вещ? Била гледната точка? Аз пък не виждам. И аз не можах много да я разбера, да. Нито. Оплаква се, че се правят основно женски предавания, няма нищо за мъжете. Такъв смисъл. Ага. Е, не. Има пък и ти други предавания след 12 да си ги гледа. Не, разбрай. А ви получавали ли сте някакви странни подаръци от фенове, странни предложения дори? Най-интересната торта, която получих за 45-та, мисля, че беше годишнина, Теди ни беше изненадала. Беше такава квадратна, изглежда спалня. Мишо, нали, с очилата направен, аз с штръкналата коса
и краката ни се подават от завивката и едно ангелче, което е седнало, нали, и вече клюмнало, защото стрелата вече се е уморило, нали, да ни кара да се обичаме. Много интересно. И така. Имаше комичен елемент в тази торта. Добре, последно пожелайте си нещо. Какво искате да ви се случи? Аз искам да ми се случи внуче и даже сега искам любимия си вид да кажа, да кажа един страхотен вид, който скоро чух. Един млад баща се прибира от болницата и казва на синчето си, около 5 годишно: днес имам хубава новина за теб. И каква е новината? Ми, купихме си бебе. Абе, за всякакви глупости имате пари, пък за моето колело нямате пари. И ето, кумшиите си взеха без пари бебе, Щъркела им го донесе. Та така, чакаме нашия Щъркел, но не идва. Мисля, че по-добре към Теди да се обърнем. Мога да ти кажа един вид за бабите. Добре. Колко искаш. Да. Една възрастна жена влиза във влака, отваря първото купе, пита: тук някой да има внук? Двама трима души дигат ръце. Тя затваря и отива в следващо. Тук някой да има внук, двама дигат ръце. Така, в следващо. Накрая отваря една врата и пита: тук някой да има внук? Никой няма, тя сяда и сяка. И сега да ви разкажа за моя внук. Добре, благодаря ви. Останете с нас, за да не пропуснете. Ретрото е модерно. За суинг партитата, които ни връщат в други епохи. Последните дни на Великите пости ще видите торта от боб, обувки от боб, чанта от боб. Къде? Вижте в Денят от близо с Мира. And that'll start everyone humming a thing. The melody's dumb to beat and repeat, but if you can swing, it's got a good beat. And that's the main thing to make it complete, 'cause everyone's swinging today. So we call it Opus One. It's not for Sammy Gay. It's Opus One. It's got to swing, not sway. Make it renowned, and Ray Anthony could rock it for me. There's never a doubt you'll knock yourself out whenever you can hear Opus One. I'm racking my brain to think of a name to give to this tune so Perry can croon. And maybe old Bing will give it a fling, and that'll start everyone humming a thing. The melody's dumb. Страхотни сте, страхотни сте, уважаеми зрители. Танцът, който видяхте, се нарича суинг. Явор и Стела, здравейте, са първите инструктори по суинг в България. Точно така, вземи си микрофона. Още сте много уморени, обаче да ми кажете, що за танца това? Суинг, има и друг термин за суинг. Други неща се правят. Суинг е стил музика, а танците, които се танцуват на суинг, са много. Вие сте първи. Танците, които се танцуват сега, ще ми обясните малко повече за това. Но ако искате да седнем заедно при вашите колеги, защото с нас са и диджеите Павел и Димитър, които организират ретро партията в България. Всеки месец, нали така? Да. Здравейте, момчета. Здравейте. Павел и Митко. Здравейте. Заповядайте. Кажете ми сега, що за нова мода ретрото се завръща? Суинг партитата са направо мания напоследък в страната, нали мога да кажа така? Да. Вие организирате такива суинг партита. Кои сте вие? Ние сме, Митко и аз сме The Smugglers Collective, така се наричаме като... The Smugglers DJ. Collective? Точно така. The Smugglers не са ли контрабандисти? Контрабандисти, точно така. Да. Контрабандисти, защо? Каква е вашата любима контрабанда? Любимата ни контрабанда е свинг музиката, свинг културата и въобще цялата тази атмосфера от тази малко позабравена епоха, която се започва да се връща все повече и повече. Каква е свинг културата?
Митко? То е много общо. Мисля, темата са много неща. Откъде се почна, дрехите, музиката, танците, изобщо едно цяло усещане за тази епоха от 20-30 години на миналия век, през войната и че до ден днешен. В общи линии, наистина главните елементи са музиката и танците. И какво? Явор и Стела са ваши треньори, които идват на вашите партита, за да обучават такива като мен, които нищо не могат. Общо взето, да. Браво. Това е хубаво. Да, в интерес на истината, по време на партитата не провеждаме курсове, провеждаме ги отделно, в зали за танци, с паркет, с огледала. А на свинг партитата отиваме да покажем това, което сме научили. Да, изглеждат много впечатляващо тези танци. Казвате, че тази култура се завръща. Защо сега? И той има един... Извинайки. Има от... Наблюдава се общото в цял свят от 10-ти години насам едно възраждане въобще на винтидж, на винтидж културата, на музиката от 30-те, 40-те, 50-те години, нали, понякога път с модерни елементи, които са включени вътре. Хората започват все повече да се интересуват от какво е било, какъв бил живота, музиката, модата през преди 60-70 години. И според мен това е малко съдържа на кръговрата въобще в всичко, да, нали, в света. Модата, нали, се върти всичко. Всичко ново е добре забравено, да, старо, нали, да, как се казва. И сега е реда на свинга, явно. Да, има и още нещо, което напоследък си мисля по тази тема. Свинга е много жизнерадостна музика. Да. Свинг танците са много жизнерадостни. Може би ни липсва нещо оптимистично, нещо зареждащо, нещо, което да ни вдъхновява. И така се появява. Това има такъв глад, буквално мога да го нарека глад за този точно тип глад, емоция, която дава именно тази музика и тези танци. Вие правите така, че на тези партия да има гримьори, фризьори, така че наистина стилисти, вероятно, така че наистина да връщате вашите гости в 30-те и 40-те години на миналия век. Стремим се колкото може повече да им покажем ние каква представяме за тази епоха, на хората в залата им предвид, и колкото по-лесно е за тях да влязат в тази атмосфера, толкова по-добре и за нас самите, и изобщо за цялото събитие като едно цяло. И наистина им остава, на хората остава един страхотен спомен за тази вечер и я усещат като нещо наистина специално, а не като поредната вечер, в която са излезли на клуб. Да. Ти даже си облечен по такъв начин и очилата ти са сякаш преднамерено. Да, общо взето всички се стремим максимално така да се доближим като и като външен вид и въобще като поведение, като вероятно, поведение, защото танцът те води до определено поведение. Стойката се променя, когато човек танцува. Стели, каква е твоята любима визия, когато става дума за свинг? Удобна. Очевидно. Да, тъй като аз няма вариант, в който да слушам тази музика и да не танцувам. Ако случайно ми се случи, не се чувствам щастлива и бягам бързо. Най-важното за мен е дрехите ми да са удобни. Обаче, много харесвам модата от 30-те, 40-те и 50-те години на миналия век, тъй като тя позволява на жената наистина да бъде женствена. И в същия момент не е твърде строга. Точно каквито са били и разбиранията тогава. Твърде женствена. Това е думата, която определя цялата тази епоха. Защо обаче прическата ти е толкова модерна тогава? Не ти защото съм дете на моето време. Да, все пак. А мъжете също имат подчертано различен стил и подчертан стил за времето, за което говорим. А не е просто един костюм и вратовръзка. Да, визията общо взето е цялостна. Нали, всички детайли са важни всъщност в изграждането на един такъв стил. Не е достатъчно, например, да се сложи риза и вратовръзка. Има много, нали, много характерни прически са носени тогава, аксесуари, внимание за детайла, лъснати обувки, кърпички в джапчетата. Въобще, нали, дребни детайли, на които хората в момент, нали, в сегашната мода не обръщат чак толкова много внимание, но наистина са нещо, което създава наистина едно хубаво настроение и усещане, което ги носи. Тъй като цяло, кроите на мъжките костюми по това време са коренно различни от тези, които имаме в днешния ден.
Откъде си намирате костюми тогава? Еми, или си правим по поръчка, или от време на време изникват от някакви винтич подари. Дядовци, баби. Дядовци, баби също много помагат. Знам, че носите вие костюмите на дядовците и на бабите, ще си признаете. Много добър, добър източник на дрехи. Да, напоследък се провеждат и винтич пазари. А, така ли? Къде? Да. Ами, всъщност сега се случи втория такъв. Той е организиран от българския портал за рокбили и винтич култура. И се проведе в един столичен клуб, няма да кажа сега името, и продължи с след това концерт на гръцка група, която свири музика от 50-те. Сигурно било днес. Много интересно. Да, беше чудесно и всъщност даде възможност на много автори да се изявят и да достигнат до по-голяма аудитория от хора. И седахме ранен, пардон, извинявайте, седахме ранен шанс, че всъщност... винтиж културата много се разраства и не само в дрехи музика, но и в много елементи, фибички... Всякакви обекти се продават. Всъщност нещо, което е много характерно за времето, което на нас ни е толкова любимо, е отношението към детайлите, независимо в каква е сфера на живота. И това е нещо, което пък липсва в днешно време, тъй като всичко го има в мола. Да. Малко или много ние сме жертва на масовото производство. И е хубаво, когато получиш нещо, което е уникално, твое, някой го е направил с любов. Ръчно изработените неща са много ценни общо в този стил. Този пластмасов свят, говорихме за барбите от началото на предаването. Дрехите са уникати в по-голямата си част, правят се една бройка, която е една единствена и човек, който е носи наистина, знае, че носи нещо наистина. Да, появяват се дори интернет сайтове, които започват да предлагат такива елементи, истина, детайли, откъдето може да си ги купиш. Да, RockabillyBG, примерно, е един такъв сайт. Направихме скоро и един блог за свинг танци, който се радва на много голяма посещаемост. Също ще го посетя още този следобед. Виждаме сега ваше парти, вероятно организирано. Къде могат да ви намерят хората, ми кажете? Хората могат да ни намерят общото в голяма част от столичните клубове. Често пускаме в София, но най-амбициозният ни проект и въобще събитие се случва през месец в един голям столичен клуб, близо до НДК, където много често каним и чуждестранни изпълнители, актуални групи, певци, артисти въобще от свинг културата. Обществото, може да се каже. И сега на 18 май ни предстои едно много голямо събитие с концерт на една страхотна германска група, цял свинг оркестър. Ще ни посети за пръв път. Ще танцувате ли? И още как, ние чакаме с нетърпение техните събития, тъй като те са общо взето те са най-сериозния ивент, който се случва за нас, танцуващите и феновете. До този момент. Слушалката чувам, ще танцуваш ли? Ще танцуваш ли? Не, няма да танцувам, защото съм на високи токчета. Явор, имала съм удоволствието да бъде мой треньор за кратко време, така че се чувствам много сигурна в неговите ръце, но наистина е много важна първо загрявката, след това удобното облекло. Макар че операторите много искаха да им покажа Мюнхен, ще кажа позата Мюнхен, не, танцовата стъпка Мюнхен, какво всъщност представлява тя и защо толкова много и се радват мъжете. Не знам откъде идва това име, може би от сферите на акробатичен рок-н-рол. Това е една акробатика, не е танцова стъпка, която е така емблематична за свинг стиловете. Може ли да ми я покажете отново? Да, разбира се. Аз обещавам, уважаеми зрители, че ще опитам да я повторя, ако ми се стори възможно. Може, добре, може и тук. Или да не се удариш някъде, внимавай. Така, Мюнхен, на вашето внимание, Мюнхен. Така. Ето разбирам защо искат Мюнхен момчетата. Не, няма да я повторя, уважаеми зрители. Заповядайте, седнете. Все пак аз имам да ви кажа заради микрофоните. Не, не за нещо друго. Ние сме правили тази акробатика с теб, така че мога да уверя зрителите. Мира е много добра. Благодаря много. Правите ли партите от други епохи? Общо взето, за сега сме се съсредоточили върху, върху така наречените swing party, които обхващат общо взето голяма част от предходни епохи, нали, от всичко от 30-те, 40-те и до наши дни. Има едно ново проявление на swing музиката, което се нарича електросвинг, което е съчетание между
традиционен свинг, джаз и блуз и съвременна електронна музика, което е наистина едно много хубаво и модерно клубно проявление на, на свинг музиката. И правим също и електросвинг партията, които се радват на все по-голяма популярност, понеже се насочени към, към хора, които не са непременно запознати с този вид музика, с тази култура, но това за тях е една вратичка към, вече към историята на, на музиката, на свинг музиката. Мита, какво искате да кажете на хората с това, което правите? Че може би не всичко е загубено? Абсолютно. Че може би не всичко е пластмасово? Да, абсолютно, на 100%. Не хората да се интересуват повече от това, което се е случило преди, преди наши дни. И има много, много интересни неща, има много неща да научим от миналото. И е много хубаво да може да връщаме все повече от хубавите неща, които се случват на времето. Как се промени живота ви, от как се върнахте отново там? Там са си били. Те не са се връщали. Между двата сата сме. Какво сте по-различни от останалите диджеи? Аз мога, може би аз. Аз се явявам така от страната на посетител на техните партита. Има и други свинг диджеи в България, но това, което те успяват да направят запомнящо се и неповторима атмосферата, която създават. Аз не разбирам от диджейство, но атмосферата, която създават, е страхотна. Ще се уверя лично в нея, надявам се съвсем скоро. Само да ми кажете кога е следващото такова парти. Следващото ни събитие е на 18 май. А, казахме в София. Да. С... Това е събитието. Реших, да, че има и някакво по-скорошно. Някакси и ми си искаш да кажеш до вечера. Нощи имахме на тази. Добре, за това сте толкова заредени, позитивни и страхотни хора. Благодаря ви, че бяхте тук днес и бяхме заедно. Ние благодарим. В навечерието на Страстната седмица, последните дни, в които се пости, сега, уважаеми зрители, ви предлагаме да видите отблизо най-българската постна храна. Днес обаче няма да едем боб, а ще идем в музея на боба. Вижте повече в рубриката ни «България отблизо». Грибничка от боб, шапка от боб, чанта от боб, девойка от боб, торта от боб, гъбка от боб, селото от боб, кметството от боб, обувката от боб и един телефон от боб. Всичко от тук може да се види само от боб, защото се намираме в музея на боба, село Смилян. Къде другаде би могло да има такъв музей, освен тук, в това малко родопско селце, което произвежда уникалният смилянски боб, известен с цяла България, а вече и с цяла Европа, защото тази година го патентоваха като име Смилянският боб, запазената марка на Родопите. Голям майстор на картини си ти. Как ти хрумна да направиш точно читалището и кметството на Смилян? Що не направи нещо по-малко? Ама аз един ден, когато се прибирах от училище и като минах през тука и го видях и се сетих да направим това. Колко време ти отне? 3 дни го направихме. Само за 3 дни? Обаче предполагам и вашите са помагали. А, да, малко мама ми помогна. И ти спечели първо място или не? А, второ място. Второто място също е много достойна титла. Честно искам да ми кажеш, писнало ли те да едеш боб? А, не, защото аз не много често ями. Аз имам чувство, че тук само за боб се говори, само боб се вари и само боб се яде. А, повечето е така, обаче не винаги. Добре, какво, кой е този тук? Ами този е човек, който кара чували с фасул на фасулевия празник. Така си ги карат наистина чувалите, с кобилка и с един човек, който мъкне чували. Да. Мечтаеш ли да живееш някъде другаде? А, не.
и искам тук да си живея. Къде се намираме в момента? В момента се намираме в етнографската сбирка на Смилянският Васил и Родопските терлици, в която всъщност етнографска сбирка са изложени паната на дечицата на селото, които те изработват с много голямо желание и много голяма любов. Всеки път, всяка последна събота на месец ноември, честваме празник на Смилянският Васил и в етнографската сбирка всъщност се съхраняват паната на дечицата, които изработват. Чия е идеята за това пано, с което ще кандидатствате за рекордите на Гинес? Идеята всъщност е на местни жители, които са решили да конкретизират всъщност кой е Смилянският Васил. И с това пано кандидатстваме за вписване в книгата на рекордите на Гинес за най-много съавтори и най-много бобени зърна, като по този начин още повече да популяризираме Смилянският Васил. И тази традиция тук. Сега, кажи ми какво има на паното? Самото пано всъщност изобразява в центъра часовниковата кула, която е символа на село Смилян. Около часовниковата кула са два вида родопски чанове, един по-малък и един по-голям родопски чан. В дясно е раото, което е неизменна част от обработката на боба, самото растение овито на колчета от другата страна. Там е воденичният камък, реката, римски мост, борчетата и най-горе е планината. Всъщност това е цялото културно наследство, изобразено върху паното и всеки посетител на етнографската сбирка има право да залепи само по един път, като до момента са залепени около 8000 бобчета, всяко едно от тях от различен човек. Сега и вие, моля, ако желаете да станете част от тази идея, да залепите бобче. Всъщност, залепвайки бобчето, тук до самите бобчета има книга, в която си вписвате трите имена, се подписвате и записвате датата, на която сте участвали. Тази идея. Ами добре, обаче тук е много студено и аз много се чудя как работите и как въобще съществувате в това читалище. Да, на фона на тази красива обстановка от бобени картини и всичко направено с много любов и творчество, в момента има един огромен проблем. Покрива на сградата, в която се помещава етнографската сбирка, при снеговалежи, при обилни валежи от дъжд, има течове, които всъщност застрашават тези красиви неща, направени от боб. Тази девойка тук, облечена в автентична родопска носия, нито и е студено, нито и е страх от дъжда. Аз искам още малко да остана тук, да поразгледам, само че може да завали. Е, поне си имам чадърче от боб. Тази вечер, уважаеми зрители, всички православни храмове ще се осветят върбови иклонки, които утре рано сутринта можете да вземете и да занесете в своя дом. Честит имен ден на всички, които носят името Лазар. Ние ви очакваме утре, както обикновено, точно в 11 часа. Сега останете с програмата на Българската национална телевизия.